Кума ли си направила на 2-3 къщичка от лед, а Зайко се е трудил и си направил къщичка от дърво. Но слънцето пекнало и къщичката на Кума ли се стопила. Тя станала бързо и отишла при Зайко къщичката. Злати, Зайко, тук си. Лизо си подала едното кръче, а на другия ден казала: Зайче, зайче, ще ми пуснеш ли да си стопля другото кръче? По-силно да. Лесиски. Влезнала Кума Лиса, вътре в къщичката влезнала и тя, отзад влезе. Но къщичката била тясна и Кума Лиса въртяла се и после казала: Зайче, зайче, айде вън. зайче вън. Тази къщичка е моя. Заенцето баенцето бързо освободила къщичката, Кума Лиса се настанила вътре, а заенцето баенцето тръгнало в гората и започнало да плаче, а насреща му Шарко. Зайче, зайче. Високо. А, високо де? Така да ме плаче Шарко. Кума ли ми гони къщата? Високо ли? Високо пъче. Високо, високо. Не плачи? Плачи, зайче, аз езика ти Завела Зайко Шарко до къщичката, а Шарко още отдалече видно. Бо, айде Лизо вън. Лизо, ставай до къщи. Викай, тропай с крак слямо. Лизо, викай. Я, айде Лизо. Шарко се изплашил и избягал, а Зайчето продължило да плаче. Плакала насреща му баба Меца. Давай, айде се тук. Злати. Високо сеси. Сеси високо, защо плаче Зайче? Защо плаче Зайче, Мето да не ми е името. Мето да не ми е името, ако не ми гоня. Хванал Зайко баба Меца за ръчичката и отише до къщичката. А Меца още отдалече викнал. Давай Мето. Ау! Ау! Хайде! Хайде Лизо вън. А Кума Лиса отговорила от къщичката. Хайде Лисо, казвай бързо. Я. Високо. Баба Меца се изплашила и побягнала. А Зайко продължил да плаче в гората, а насреща му Петя герезното пе. Защо плаче Зайче, Зайче? Дай не плаче Петето ми, от къщата. Баба Меца Шарко гони, баба Меца гони, видяте слънца, ли ще гони? Нещо да не видне, само да я сгони. Завела го до къщичката, а Петя още отдалече викал. Косе, зада косе. Сега Лиса ще се слиса. Хайде Лизо вън. А Лиса се изплашила и казала: ей си, куче, давай. Стани, Лисо. Обличам ти кожухчо. Бягала Кума Лиса, а Петя герезото пере си заедно с купайците станали приятели
и заживяли къщичка.